Добър ден на всички, уважаеми граждани на България! Днес, 1 февруари, е денят на признателност и почит към жертвите на комунистическия режим и всички сме тук, за да почетем паметта на загиналите и да се поклоним на останалите живи, борили се и продължаващи борбата срещу тоталитарния комунистически режим. От 9 септември 1944 година до 10 ноември 1989 година БКП и ДС репресират под различна форма над 300 000 българи, елита на народа. В тази цифра влизат убитите без съд и присъда след 9 септември 1944 година. Осъдените и разстреляните от Народния съд от декември 1944 до април 1945. Избитите по най-зверски начин в затворите и лагерите, разстреляните при опит да избягат през границата на страната, изселените и малтретираните. Цифрите изумяват с мащабите си за малка България. БКП успява да унищожи и смаже повече хора, отколкото загиналите в българската армия по време на Първата световна война от 1915 до 1918 година. И повече хора, отколкото турския аскер и баши бузуците избиват при потушаването на априлското въстание през 1876 година. 30 000 души. Червеният терор лишава за десетилетия напред България от интелекта й. Това е интелектуален геноцид над българския народ, извършен от български комунисти, послушни съветски наместници, които се разпореждат със съдбата на страната от 1944 до 1990 година. След държавния преврат на 9 септември 1944, на 1 февруари следващата година, след полунощ, са избити от тъй наречения Народен съд на болшевишката власт 150 души, които представляваха елита на тогавашната българска държава. Сред тях има три регенти, 22 министри от различни правителства, 8 души царски съветници, 67 депутати, 47 генерали и полковници, един професор медик. Без съд и присъда бяха избити и неустановен брой хиляди представители на офицерите, интелигенцията, свещеници от всички вероизповедания и започват нечувани репресии и терор върху българското население, за да бъде ограбена собствеността и труда. Концлагерите и Народния съд създадаха братоубийствени обществени отношения. Без съд и присъда се погазват изконните човешки права на свобода и достоинство. И всичко това, за да бъдем унизени и превърнати в роби на комунизма и чуждата болшевишка власт, за да доживеем последващите грозни отношения към нашите братия-мюсюлмани. Само по време на така наречения възродителен процес насилствено са сменени имената на 850 000 мюсюлмани, а около 360 000 души са принудени да се изселят от родината си в Турция. Над 2 милиона българи са емигрирали от страната в последните 20 години, мили хора, прогонени от комунистическото управление, което не си е отивало от България. И до сега няма автентичен прочит на управлението на комунистическия режим. Цялата тази мъка тегне като дамоклев меч върху съдбата на българската държава. Тези жертви търсят чрез нас пътя на национално помирение. Това е нашата голгота за успеха на България. Затова трябва да преминем през чистилището на историята и разкриване зверствата на комунизма и да си простим. Затова и мотото на нашето честване е с истина и памет към национално помирение.